метрото. Метрото? И как може метрото да пътува във времето? Метрото е много ефикасно в бъдещето. Много добре тогава, да не губим време. Няма какво да му мисля. Престо, Чейнджо и много успех. Прехвърли в бъдещето този Скруч Макдак. Сега този глупав Макдак е хванат в капана на бъдещето и неговата щастлива паричка ще бъде моя. Бъдещият Дъгбург изглежда чудесно. Не се вижда никакъв тъмен облак. Тази цигърка сигурно е гледала в някоя топка за боулинг. Извинете. Прощавайте, кой е пътя за компанията Макдак? Искате да кажете компанията Магика и Макдак? Как? Какво приказвате? Качете се на каквото иде. И без това всички пътища водят към компанията Магика и Макдак. Наистина? Добре. Кога ще пристигне следващият автобус? А какво мисли, че е това пощенска кола? Колко струва билетът? 500 така, драги. И само точни пари. 500? Няма значение, ще повървя. Чий е този автобус? Кой е отговорен за тези скандални чини? Компанията Магика и Макдак? Кой друг? Как е могло да стане така? Входна такса $100, моля. Входна такса? Чувал ли е някой подобна глупост? Казах, входна такса $100. Хиляди гайди! Настоявам да се видя с шефа ви! Изчакайте реда си! Днес е ден за плащане! Не съм дошъл да си получа чека. Аз... Кой получава чекове? Днес връщаме нашите заплати на шефовете, ясно ли е? Но защо за Бога? Никога ли не сте чували за такса за привилегия да работиш за компания Магика и Макдак? Госпожице Луц, пристигна ли вече нашия обяд? Да, господин Хюи, ще ви го изпратя веднага. Купувай! Продавай! Пазари се! Момчета, вижте се! Вие сте пораснали! Колко интересно! Госпожице Луц, изгонете този доставчик от тук. Още по-добре го изключете от нашия бизнес. Не, почакайте, момчета! Нима не ме познахте? Познавам те от някъде. Ти ли достави обяда ни вчера? Не, аз съм... Няма време да си играем на гадане, старче. Куп важна работа ни чака. Корпорации за превземане. Момчета! Как станахте толкова алчни, такива главорези? Всичко започна преди 40 години с един щанд за лимонада. Да, научихме някои неща от Чичо Скруч. Но никой не е виждал Чичо Скруч от деня, в който Магика взе неговата щастлива монета. Как? Магика направи какво? Къде е тя? Искам си монетката! Не бързай толкова, никой не се забърква с нея. Това бъдеще е един кошмар! Момчета, трябва да си върнем щастливата монета! Трябва да ми помогнете да променим всичко това! Госпожица Луц, кажете на полицията да донесе една усмирителна рижа. Имаме лут на свобода. Спрете го! Трябва да се върна в миналото преди Магика да ми открадне щастливата монета. Но как? Разбира се, как можах да забравя? Извинете, кога метрото ще пристигне в 20-то столетие? Виж,